Здравейте! Това е нашата активна книжка, която е изработена от Геновева и аз искам да ви покажа какво развива тя. Какво съдържа тя? Тя има 10 страници, всяка от тях има различни елементи, които развиват фината моторика, различни качества и умения във вашето дете. Ето тук на първата страница има сметало с много красиви маниста, а в това джобче има форми, които детето може да подрежда на очертанията тук на съседната страница. Ето така. На съседната страница има копчета, а в джобчето има цветя, които детето може да се опитва да тренира, да закопчава и откопчава. Това е толкова трудно умение. Ето тук има едни рингове, които се залепят с велкро. Един за друг и образуват синджирче. Така. На съседната страница в това красиво бутушче има една връвчица с дървено манисто, което детето може да се опита да промуши през тези малки рингчета. Така ще се развие фините движения. А ето в това джобче с ципче има 3 много красиви кукли за пръсти, прасенце, пиленце и кравичка, с които детенцето може много да се забавлява. Ето тук има едно момиче, което можем да събличаме и обличаме с различни тоалети. На съседната страничка е гардероба, в който има рокля. Има още 2 поли. Ето така. Особено за момиченцата това би било много забавно занимание. На тази страничка има една торта на 3 етажа, която детето може бързо и лесно да подреди. Ето така. А тук има къщичка, чиято врата се отваря, има 2 прозорчета и покривче. Това е последната страница с тази красива пеперутка. Много ти благодарим, Жени. Нашето дете много се забавлява с тази книжка и пожелаваме на много други деца да имат тази възможност.